Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате в момента играме Dead Island. Знам, че това не е най-новата, но за жалост Dead Island 2 все още не е излязла и ще игра тази. Видях, че има хора, които искат да играя на нея, просто ще я играем. За жалост играта ми е на руски. Просто... продължавам да не гледаме някакви простоти. And I'm gonna tell you about the worst bloody holiday ever. I was at the Royal Palms Resort on Benoy, working as a bodyguard for some asshole CEO. I figured once he left the island, I'd have a good week to relax on the beach, enjoy a Mai Tai or two. Да, бе, точно било е супер релакс. That wasn't to be. As I woke up one morning to discover that the goddamn zombie apocalypse had arrived. Oh my god. И откъде са те зомбита? Просто е така от нищото. A local lifeguard by the name of Cinema saved my life. Soon after that, I discovered I was immune to whatever this plague was. I met a few others who were immune, and somehow we were all elected to save everybody else. There was Sam B, a one-hit wonder hip-hop star from the States. Logan, an ex-football player and full-time douchebag who never missed a chance to hit on me. And Shin Mei, a sweet little hotel clerk who was as brutal with a blade as anyone I had seen. Together, we went to Norsby to try to gather more supplies. And from there, things really went to hell. The army tried to contain the infection, but they were bloody useless. Benoy itself was totally it was pretty clear we were on our own. At this point, we just wanted off that goddamn island. And that's what led us to that maximum security prison. You see, some dickhead colonel by the name of Ryder White tried to get us to track down what he thought was a cure for this zombie plague. Well, that cure ended up turning White into a giant bloody maniac. Luckily, we hooked up with a prisoner who flew us out of there on the colonel's helicopter. We were off that goddamn island at last. And everyone we tried to save back on Benoy, well, they just didn't make it. Except for that little native girl, Yarama. We spotted that naval vessel just in time, as we were just about out of petrol. We couldn't believe how lucky we were to finally find a safe haven. Започваме! Dead Island! Какъв невероятен плаж. Не чак толкова невероятен. Сега... Я да отиваме на... това чудо, което е танкер или удар за мусовете. Лара, моля се скипне, бе. Добре, скипна го. Нека направо започваме. Някакво по-дълго. They have a very high tolerance, Mr. Serpo. I've already administered 3 doses. So how much longer? You said we'd have results by now. Sir, this is uncharted territory. We'll need another day at least. Леле, още един ден аз ще умра, бе. Ора, умирам си жив. Just be careful. Свети, бе. We don't want him dying on us. Не ми свети, остъпявам. What about the native woman? Yarama. That's a more complicated case. She's being taken to another location. Don't worry. Трябва да изключа субтитри, защото те само дразнят. God. My head. Леле. What the hell happened? Motherfucker's drunk. Let's keep this. О, о, вече съм аз. Вече съм аз. Али се още не съм аз. God, my head. Да, вече съм аз, така. This is a fucking dog's breakfast. Варите ме. I better head topside, get my bearings. Как се отваря вратата? Да, съм аз отваря. Looks like the crew already bailed. Сет. Охо. Защо има кръв?
Мамо, какво става тук, е? I need to find a weapon. Добре, трябва да намерим оръжие. Робара. Това са... Чакайте натам. Чакай, какво се... Аре, бе. Добре, беззвучно се отваря. Долна карта на Кевич ви показва на къде да ходя, да не бъда като някакъв неандерталец. Тук са... Бързо! Отвори се! Сезаме! Чум ти! Poor bastard still trying to command a dead ship. А тук пише има нещо това така. Да го вземем. Не може да вземе нищо или това е за поправка от дера за май за поправка. Горе сме. Fuck! Damn ship's coming apart. Holy shit! Have to extinguish that fire. Корове! Дръж се, брат! Защо за Бога затворих? Не! Яро, отвори се, бе! Пак. А сега няма отваряне. Аз съм объркал пътя. Мън, това не е било натам. Дайте да затворим за сега случай. Уля-ля! Това място гори! Това не е много... Къде? Къде? Къде е чудо, бе? Само аз се не го виждам. А, нагоре! Понякога съм голяма блейка. Не, понякога доста често, на жалост. Така. Alright. The way should be clear. Така. Мисля, че се оправихме. Нагоре. Да видим сега. Holy fuck. Gotta be fucking kidding me. They're already here. I'm really starting to get sick of this shit. Ooh, that sounded painful. Те са много зловещи създания, бе. А и стамината ми е една много голяма, просто за 2 секунди свършва. Кенчета, цок. Ау! Брат, поне предупреждавай, бе! Тюфлек! О, играта е брутална. I've got to find a way out of here. Да, играта е изключително яка. Само момент. Как може да сме на оръжията? Имаме фенерче. Тук имаме някакви статове, които мога да вдигам. Само не знам как да си сменя оръжието. С това не става, с горе цифрите не става. Момент. Когато е на руски всичко е просто ужасно. Управление не е защо... Сета, съм с това за сега. Пък да видим. Какво правиш, бе? Майна! Какво правиш?
Оле, заспукваме! По-скоро ме издухвай! То се побъркал нещо. О, още оръжия. Супер. Поне имаме доста оръжия. Здрасти, брат. Само ако мога да затворя така... А, мерси. Мерси. Сега да се надявам, че няма да отворя. Не. Зверове такива! Stay back! Стани, брат! Fight me! Is filling with water. Удави се, бро. Откъде изкочи ти, бе? Ти изникват като мишки. It's gonna take a miracle to get out of this one. Не! Не! Нямам сила! Фак! Фак! Давя се! Давя се! Не, ако умират. Само не знам как да се регенна сега. Не! Нещо ме уби в гръб май. Не знам. Хора, това ще бъде всичко за това видео. Надявам се да ви харесало и искате да продължа с играта. Ако е така, харесате клипа, заедите по коментар и се абонирайте за моят канал, за да ме следите всеки ден. Буди, чак с мен, ще си имаме следващия клип. Чао!